Да. Да. Добре, ние сега ще дойдем. Айди! Ja, lad mig tage et billede. Altså, А? Да отивам, ако иска да виж писта опаяна. Надолу, надолу отива. Още надолу и оттам паничката чака. Да. Виж как, яка е. Томба да ходи да скача. Ага. Ай там да отидем, бе. Ай там да отидем. Скачи на нея да караме. Един път ще им толкова. А? И откъде? Ти от тук ще тръгваш? Не трябва да се направим някаква снимка и тук. Май нареждай се. Не снимай. Подби ми до лицата. Айди. Томба. Какво ще е ако е по девичката направо? Дай за силуеца. Аз за да снимам отзад. Това е на равното. Връщай ключи. Ай, връщай се тази тайма. Да. Благодаря. Изработи Матос. Мерси много. Ох. Мил, загуби ми тишки, са ни види. Аз ще оправя. Карай по-хубаво по-далеч от мене. Ко ми чупиш, бълъко, смотан? Кой ли си ми чупил, за кой ми закачаш тиката? Абе, ние се прилета в тях, бе. Отката ми се я вкара, бе. Ко съм ти я закачил? Аз ще оправя. Оглеждай се, оглеждай се. Я вкара под ската ми, бе. Аз сега ще оправя, ти казвам.
само това извадило се.